Zweit Chor aus dem Bergpaar, aus dem Bergpaar begge, nächst gesprengt Klippchen, an Flieder verzielt die Schickeil ist der Zweit Chor. Was die kann sie? Ai, Да, той ска експар про. Габи, кажи здравей. Здравей. Е, тука викаш. Но... Кажи здравейте, хора. Здравейте, хора. Това е Габи и Power BG. Ние всичките сме Power BG. Така че да. Айде, почваме ли? Отивай вътре. Добре. Айде, че ще правя клип, само да го спра на Power. Идвам. Само чакай малко. Не бе. Айде, отивам в играта. Къде си? Дай идвам. Знам, ето, намали го. Къде си? Айто те! Я? Знам, я? Я да те снимам. Браво! Днеска, нали, играхме заедно с такова и... Ама само, че аз не искам да те убивам. Не знам, нещо ми става за момент, но после се усетих защо го направих това. За момент нещо стана, че... искам да стана приятел на това. Искам да стана приятелка на Дени. Къде си ти? Къде си? Къде си в... Къде си? Ими къде? В къщата ли си сама ми кажи? А ето те. Ама кажи да ме запознае с мене, че това съм аз. Ти не ми представяй за парченето и леденето, защото ти нямаш ни идея за какво случва. Да ти напомня. Ама аз... Не, паднах! Ама... Качих се! Game starting! Game starting! Ама не искам да... Ама искам да стана приятелка на това! Добре, ама къде е Панда Корн? Мапа? New friend! New friend! Аз съм приятел на Панда Корн. Аз съм приятел на Панда Корн. МПД. Пада встава си пиди питапа. Аз съм Бисто. Знам! Ето я Дени! Дени, не видя ли компютъра? Сериозно! Добре, ще те преследвам. По-тихо ще правя клипче. А, ето те! Здрасти! Знам! А, компютър! Знам, че тук има компютър! Еми, тук трябва да има компютър! Ама тук ония път имаше компютър! Да? Ето, тук има компютър!
компютър е направен? Кога? Ма тук има такова, къде да затвориш? Тук има къде, къде да затвориш жената? Е, тук има горе! При компютъра! Добре, добре, добре. Добре хора, сега не ме чува Крис. Добре хора, сега Крис не ме чува, така че само да ви кажа, че наистина аз няма да му помагам. И аз наистина няма да му помагам и ще махна жената. Добре, добре, няма. Добре, пази. Няма! Аз гледам тук. Ето една! Виж! Взимай я! Давай долу! Ей! Тапанарка така! Ама спри, защо само я пускаш? Бро! Хайде! Добре, няма! Знам, отивай! Аз гледам тук, не знам какво да правя. Не знам! Тихо да се помогна на жената. Помогнах на момичето. What? Как избяг? Ма кой освободи жената? Аз точно бях е тук и гледах. Не! Не? Еми това силно е другото. Колко човека сме дори? Е това силно е другото момиче, където го видя. Никина съм аз. Намерих екзита! Не знам! Еми бро! Кво? Ето ме! Бата знам къде има! Айде, защо ми затвори вратата ми! Ей! А там има компютър, yes! Ще знам къде има компютър. Ама е готов. Браво. А тук има компютър! Yes! Компютър. Окей, ама ако видиш сега точно един компютър, да... Ама ако видиш, че един компютър пише, че не е правилен, това е моя. Чули? Аз тук правя компютър, виж. Не бе! Не честно! Та винаги само отпуска тая. Не, много си... Искам да разбиеш тая. Да, точно тая разби. И тая тука.
Окей, хора. Правим хакване на компютъра. Още го хакваме. Не знам къде отива. Не знам къде отиде. Не знам къде има хора. Ма тих! Тихо, ще правя клипче. Да? Добре, няма, аз не съм го правил. А къде е това? А къде е панда корн? А къде е панда корн? Защо? Добре! Добре! Къде си? А, иска ли да видиш една стая? Къде си сега? Къде? А, ама преследвай ме, ела да видиш нещо. Виж, виж тука, виж тука. Ела тука след мене. Тука? Не, тука. Тука? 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 Не! Значи тука. Не, тука бехме. Ти къде си? Библиотеката ли? Добре, идвам. Чакай. Къде? В библиотеката? Не ми дайте за реалното, моля! Дайте ми за реалното! Благодарю! То е аз нещо! То съм само аз, ама... Не намирам компютри! Добре, хора, ще се видим на следващата част тука.